След като говорихме за климат, за промени и за околна среда, какъв по-добър вариант, отколкото да продължим със среща с алпиниста Атанас Катов. Добре дошъл отново в нашето студио. Здравейте. Успя 4-8 хилядника и то за твърде кратък период от време. Нямаше и 6 месеца, ако не се лъжа, в тази година. Добре си, всичко мина по план. Да, той даже плана беше за 3-8 хилядника, четвъртия бонус. Голям бонус. Няма друг нашинец с такова постижение, нали? Няма. Освен това, 11 пъти изкачваш над 8 хиляди метра, нали? Да. Хайде припомни ни дестинациите, тези 4 хилядника, които успя да постигнеш тази година. Започнах с Канченджонга, третия по височина връх на нашата планета. След това лятото бях в Пакистан на двата Гашарума, Гашарум 1 и Гашарум 2 в рамките на 6 дена, солово, самичък успях да ги изкача. И за десерт есента Дао Лагири, където аз бях вече, както и на двата Гашарума 2016 година, бях достигнал до 7900 на Дао Лагири, но поради силен вятър, тогава всички слезнахме надолу. Тоя път също имаше силен вятър, но аз продължих до върха. Добре, какво е предизвикателството? За какво те кара да искаш да изкачваш 3 и бонуса 4-8 хилядника за паралелен интервал от време? Ами, аз лично искам колкото може по-бързо, защото колкото повече експедиции правиш една след друга, толкова по-силно се натоварваш тялото, психиката. Както знаете, аз тествам един определен режим на хранене вече 8 години, защото според мен това е бъдещето на нашата планета. И слушах разговора с предния ви събеседник. По този начин най-малко се замърсява околната среда, когато се храниш с намалени количества животинска храна. Трябва обаче да ни подкрепят и японците, и китайците, и американците, и индийците. Това е личен избор на всеки един човек как да живее. Значи не е важно кой за каквото подкрепя, важно е ти как живееш и с твоите малки действия в твоето ежедневие ти можеш да допринесеш изключително много за опазване на околната среда, като най-малко разделяш отпадъците си, които изхвърляш, намалиш си консумацията не само на животинска храна, на електроенергия и на... Много са начините. Така, но всеки човек може да допринесе. И в тези, на пръв поглед, чисти местенца, които изкачваш, заснежени и опасни, разбира се, там също замърсяването е немалък проблем. Един куп пари се харчат и за тяхното почистване. Значи, ако говорим за замърсяване, в момента цялата планета е замърсена, особено с радиация, тежки метали, световния океан е замърсен. И абсолютно на северния, на южния полюс, абсолютно навсякъде има и пластмаса, и прахови частици, абсолютно всичко. Цялата планета е замърсена, а пък е отделно факта, че ние алпинистите на тези експедиции, естествено, че и ни замърсяваме. Няма как да стоиш един месец на 5000 метра височина върху ледник и абсолютно всичко да обереш, но в сравнение с световното замърсяване, естествено, това са... Много, много малки прешинки. Капки. Спомена преди малко за режима. Аз изпълням в един от предните ни разговори, каза, че в един момент ще трябва да понамалиш малко темпото и по отношение на режима. Наближава ли този момент или за сега? Ами имам периоди, в които не се чувствам толкова силен. Дори нали, на експедиция, след това всичко нали, се оправя, но явно е нормално. Дори аз, понеже преди да мина на такъв режим на хранение, никога не съм спортувал в моя живот. При мен така се случи, че аз започнах да спортувам 2012 година от началото и тогава преминах на този режим. И нали нямам база за сравнение да кажа, преди като съм се хранил с много животинска храна, как е било. Но като гледам нали, колегите с мен на експедиция, тая година на Дао Лагири, бяхме над първия път 45 човека, от 45 човека 8 човека стигнахме до върха, всички други, нали, които се отказаха и не стигнаха върха, са храната обилно, както и на Гашарум, само аз и още един китаец изкачихме двата Гашарума 1 и 2, говоря от 70-80-100 човека. И сега започва твой разказ в страната. Твоята
експедиция на по-ниска височина, няколко градове ще посетиш, турнето тръгва от София. Още от днес започва, между да, другото, нали така? Днес... Къде ще ходиш, какво ще часа, правиш? Днес 7 часа в Дома на киното започваме. Всички са добре дошли, входът е свободен. Част от моята кауза е не само да изкачам върховете, а и да се срещам с хората и да им разказвам за тези експедиции, за моя опит, защото за мен е много важно да споделям това, което съм научил с хората. То е записано и черно на бяло, нали така? Да, аз от 5 години редовно правя презентации, мотивационни лекции из цялата страна в чужбина. Също така много частни фирми ме канят, но за мен е важно и до обикновения човек да достигне тая информация. А как са избрани посоките, градовете, местата? О, ми където ме канят, аз в момента ще посетя 12 града. Тръгвам от София, утре съм във Враца, Видин, Мездра, Плевен, Варна, Бургас. След това съм в Гоце Делчев, Смолян, Панагюрище, Пловдив. Обаче почнаха да се обаждат и от други градове. Стара Загора ще бъде януари месец, след това Велико Търново. От всякъде се обаждат дали община, дали различна организация, който има желание и се разбираме за ден и час и как, нали, да го и направим. Всеки, който желая, може да се срещне, да чуе твоите истории и да, твоят начин на живот. Да си зададе въпросите. Да си зададе въпросите и да прецени какво да прави със себе си. Какво плануваш сега да направиш? Един съвсем обичайен традиционен въпрос като за финала. Ами аз, втория ми проект е изкачане на 14-8 хилядника. До момента съм изкачил 10. Има още 4-8 хилядника за изкачване. И съвсем, нали, логично следващата година да изкачвам 4-8 хилядника. Дано при следващата ни среща да са изкачени. Пак успешно. Божа работа, кой писано. Благодаря ти. Алпинистът Атанас Скатов, можете лично да се срещнете с него в 12 града. Сигурно и ще се увеличат. Започва неговото турне из страната. Новините сега.